17 глава. Лечебницата на Равино. Шауб, млад човек на 23 години, блондин с атлетическо телосложение, прие предложението на заговорниците с възторг. Той не беше посветен във всички подробности, но му съобщиха, че може да окаже огромна услуга на приятелите си. И той весело кимна с глава, без даже да запита Ларе, дали в цялата тази история няма нещо осъдително. Той вярваше в честността на Ларе и неговия приятел. «Великолепно!» – извика Шауб. «Отивам незабавно в Ско. Етюдното съндъче ще послужи като прекрасно оправдание за появяването на нов човек в малкото градче. Ще рисувам портрети на санитарки и болногледачки. Ако не са много безобразни, даже ще ги поухажвам малко. Ако потрябва, предлагайте ръката и сърцето си», каза Ларе с въодушевление. «За това не съм достатъчно красив», скромно забеляза младия човек. «Но с удоволствие ще пусна мускулите си в работа, ако се наложи». Новият съюзник тръгна на път. «Помнете, действайте с възможната скорост и крайна предпазливост», каза Долуел. Шауб обеща да се завърне след 3 дена. Но още на втория ден вечерта се яви при Ларе много разстроен. «Невъзможно е», каза той. «Това не е болница, а затвор, ограден с каменна стена. И никой от служителите не излиза вън от тази стена. Всички продукти се докарват от доставчиците, които не се допускат даже в двора. На вратата излиза домакинът и приема всичко, което му е нужно. Аз обикалях около този затвор като вълк около кошара, но не успях даже с едното око да надникна зад каменната стена». Ларе беше разочарован и ядосан. «Аз се надявах», каза той с лошо скрито раздразнение, «че вие, Шауб, ще проявите по-голяма изобретателност и находчивост». «Моля сам да проявите тази изобретателност», отговори не по-малко раздразнено Шауб. «Аз не бих оставил така скоро своите опити, но случайно успях да се запозная с един местен художник, който добре познава града и обичаите в лечебницата. Той ми каза, че това е съвсем особена лечебница. Тя пази зад своите стени много престъпления и тайни. Наследници изпращат тук свои богати роднини, които живеят дълго и не мислят да умират. Обявяват ги за душевно болни и установяват на тях опекунство. Опекуни на непълнолетни изпращат тук своите протежета преди настъпването на пълнолетието им, за да продължат да опекунстват, да се разпореждат свободно с капиталите им. Това е затвор за богати хора, пожизнено затваряне на нещастни жени, мъже, престарели родители и протежета. Притежателят на лечебницата, който е главен лекар, получава колосални доходи от заинтересованите лица. Целият щат се заплаща добре. Тук е безсилен даже законът, от нахлуването на който опазва вече не каменната стена, а златото. Всичко тук се крепи на подкупа. Съгласете се, че при такива условия аз мога да седя в Скот цяла година и да не се придвижа в болницата нито на сантиметър». «Трябваше не да седите, а да действате», сухо забеляза Ларе. Шауб вдигна демонстративно крака си и показа разкъсаните долу панталони. «Както виждате, действах», с горчива ирония каза той. «Миналата нощ се опитах да се прекача през стената. За мен това не е трудно. Но не успях да скоча от другата страна и върху мен се нахвърлиха огромни кучета. И ето резултата. Ако не притежавах маймунска пъргавина и ловкост, щяха да ме разкъсат на парчета. Веднага из цялата огромна градина се чу повикване на стражите, замяркаха се запалени електрически фенери. Но това е малко. Когато се прехвърлих обратно, тъмничарите пуснаха кучетата вън от вратата.
Животните са дресирани, както на времето са дресирали кучетата в южноамериканските плантации, за да залавят избягали негри. Ларе, вие знаете колко награди съм вземал в състезания за бързо бягане. Ако всякога бягах така, както пердаших миналата нощ, спасявайки се от проклетите кучета, щях да бъда световен шампион. Достатъчно е да кажа, че без особен труд скочих на калника на един автомобил, който летеше със скорост най-малко 30 км в час. Само това ме спаси. Проклятие! Какво да се прави сега? Извика Ларе, рошейки косата си. Трябва да извикаме Артур. И той се затича към телефона. След няколко минути Артур стискаше вече ръцете на своите приятели. Това трябваше да се очаква, каза той, като узна за несполуката. Керн умее да погребва своите жертви на сигурни места. Какво ни остава сега да правим? Повтори той въпроса на Ларе. Да вървим направо. Да действаме с оръжието на Керн. Да подкупим главния лекар и... Няма да пожаля цялото си състояние, извика Ларе. Страхувам се, че ще бъде недостатъчно. Работата е там, че търговското предприятие на почтения доктор Равино се гради върху огромните рушвети, които той получава от своите клиенти от една страна и на доверието, което имат към него клиентите, напълно уверени, че щом Равино е получил голям рушвет, то в никакъв случай няма да продаде интересите им. Равино не ще поиска да подкопае своето реноме и с това да разклати основите на своето предприятие. По-вярно, той би направил това, ако би могъл изведнъж да получи такава сума, която би се равнявала на всичките му бъдещи доходи за 20 години напред. А за това, страхувам се, няма да стигнат средствата ни, ако бихме събрали нашите капитали. Не забравяйте, че Равино има работа с милионери. Много по-просто и по-евтино би било да подкупим някой от неговите по-дребни служащи. Но цялото нещастие е там, че Равино ги следи не по-малко, отколкото затворените. Шаоп е прав. Аз сам направих някои справки за лечебницата на Равино. По-лесно е страничен човек да проникне в затвор на каторжници и да устрои бягство, отколкото да направи това в затвора на Равино. Той приема на служба с внимателен подбор в повечето случаи хора, които нямат роднини. Не се гнуси от онези, които не са се погодили с закона и желаят да се скрият от бдителното око на полицията. Той плаща добре, но иска от служещите задължението да не излизат извън пределите на лечебницата, докато трае службата. А това продължава не по-малко от 10 и 20 години. Но къде ще намери такива хора, които биха се решили на такова почти пожизнено лишаване от свобода? Запита Ларе. Намира. Много се съблазняват от мисълта да осигурят старостта си. Болшинството са подгонени от нуждата. Но, разбира се, не всички издържат. При Равино се случват, макар много рядко, един път на няколко години, бягства на служащи. Неотдавна един служащ затържил се за свободния живот и избягал. Същия ден намерили трупа му в околностите на Ско. Полицията в Ско е подкупена от Равино. Бил съставен протокол, че служащият е свършил със самоубийство. Равино взел трупа и го пренесъл в лечебницата. За останалото можете да се досетите. Вероятно, Равино е показал трупа на своите служащи и е произнесъл съответна реч, намеквайки, че такава съдба очаква всеки нарушител на договора. Това е. Ларе беше зашеметен. Откъде имате тази информация? Артур Доуел се усмихна самодоволно. Ето, виждате ли, каза развеселеният Шауб. Казах ви, че не съм виновен. Представям си как весело живее в това проклето място Лоран. Но какво да предприемем, Артур? Да вдигнем стените във въздуха с динамит? Да направим подкопаване?
Артур седна в креслото и се замисли. Приятелите мълчаха и от време на време го поглеждаха. Еврика! Извика изведнъж Долуел.